44 милиона лева за нови училищни автобуси отпуска правителството. Това съобщиха от Образователното министерство. Обновяването на амортизирания автопарк ще гарантира безопасността на децата от населените места, в които няма детска градина или училище. С предвидените за тази година 10 милиона лева за училищен превоз са закупени 34 автобуса. Сега с допълнителните 44 милиона лева ще се предоставят подходящи превозни средства на общини и училища, които спешно се нуждаят от тях.